Пътнически влак удари тир на неохраняем ЖП прелез в Лом. Инцидентът е станал около 11 часа днес на улица Латинка в квартал Моминброд. Няма пострадали пътници от влака. Шофьорът на камиона също е без наранявания, съобщиха от полицията. Ударът обаче бил доста сериозен. Деформирани са буферите на локомотива. Щетите по камиона също са значителни. По случая се води разследване. Заради катастрофата влаковете по направление Лом-Мездра се движеха с няколко часа закъснение. Като следнах, не чух да сигнализацията. Светлината може би да я е имало, не съм обърнал внимание, но после това се включи звуковата, след като стана происшествието. И вече, какво да ви кажем, това. Тук имаше камиони, аз си търсих место къде да паркирам и не съм обърнал внимание на сигнализацията и така. Видях, че влака иде и дадох малко газ да не би да избегнем удара, обаче вече в най-задния мост на ремаркето ме удари. Просто един метър не ми достигна да избягам. 4-5 курса по два пъти като минеш. И един колега ми осигури там предимство на главното шосе да може да завием. И аз гледах, нали, се възползвах от това и тук търсих место къде да спрем и просто не обърнах внимание на сигнализацията и така. Слава Богу, че всичко сме живи и здрави, няма на никой нищо, ни на машинист, ни на мене. Сега железата се оправят.